И Коста Маеци, аз съм Давил, това е следващия епизод на Minecraft Redstone. Сега ще ви искам да ви питам, искали сте някой да имате клон в Minecraft, която обаче да не е прасия клон или там нещо, което да язди и да е безсмъртен. Ето гледайте как да се направите. Трябва 3 слайм блока, 3 стики пистона, 3... не 5 слайм блока всъщност. 3 такова... 3 ресън блока. И правите тук така. Значи трябва един фенс. И слагате блокчето директно до това, защото тогава ще тръгне въобще, трябва първо да го изключите с една запалка, такова да запалкате пистъна. И ето така се получава колата. Надявам се, че се е придобил полезен и довиждане.